39 годишна жена предизвика катастрофа по булевард Добруджа в Добрич около 19.20 часа на 6 януари. След автомобил Honda тя блъска на платното от 40 годишна жена, след което се удря в паркирана в синя зона кола и напуска местопроизшествието. Заловена е по-късно по улица Калиакра с 1,8 промила алкохол в кръвта. Пешеходката е получила фрактура на лява подбедрица, като няма опасност за живота й. 29 годишна добричлийка, водач на лек автомобил Алфа Ромео, е спряна за проверка вчера след обяд. Тестът отчита положителен резултат за употребата на канабис, кокаин и метамфетамин. И трите вида наркотици са открити у задържаната за денонощие.